Купих си нова лазерна кирка, която само е така да задържа и сама цепи. И сега трябва да съберем тук горе под PPS-а и ще съберем за ефекта й. Сега ще видим какъв е ефекта. Ето и кой е ефекта. Гледайте само колко бързо се чупат. Да знаете, оправете си графиката, като влезнете да гледате моите клипчета, защото е малко гадничка. И така, сега ви показах ефекта на лазерната кирка, а другия път ще ви покажа на каменната, на Pumpkin. Да, каменната е клей и на Wood. А сега ви показах на лазер. И с това приключва моето видео. Абонирайте се за канала преди това.